Инвестор Медиа Про представя Real Estate Awards – събитие на Имоти.нет. Днес е специална вечер. Събираме се тук, в тази зала, не само за да отличим най-добрите в сектора, но и за да отпразнуваме 25 години Имоти.нет. Какъв е смисълът да идваме на този свят? Моят отговор е за да оставим следа. Пожеланието ми е: нека бъдем по-отговорни в живота си. Инвестор Медиа Про. Тук събитията се случват.